Ай, побръкай! Снимай напред си! Мамо! Тушко бършко. Дай зор, Не. Че видиме зор, ще пада ми тук. Да, бе, да. Нушата видял? Абе, уло, видяха сте кленали, ей! Додек. Няма да ти напишеш. Ой! Мамо! Не ви яд. Мамо, ние сме чисто мърдни. Давара. Йоро, ти апарата ставаш от джепо и... Кесе! Не, они са знали, по нас не чак. Карайте, айде! Бегайте, застанаваме, Оти! Бръшко! Леле! Карай, Душко, тук е успун! Браво, те така, втора!